Значи кода пороча определено не е лесен, т.е. заговарянето на непознати. И това, което съм чувал от много хора е, че нали, в моя град е по-трудно. И аз си го мислех така дълго време, понеже бях студент в Русе и мечтата ми беше, нали, ако бях в София, ще да е много по-лесно. И това, което се случи, е, че всъщност, нали, последствие се преместих в София и наистина ми беше по-лесно в началото. Това, което се случва един вид е, че когато се чувстваш добре, когато се чувстваш истински добре отвътре, докато се, нали, правиш cold approach, всичко става по-лесно. Страхът ти от заговаряне се снижава, т.е. самото заговаряне става по-лесно, хората реагират по-положително, защото когато излъчваш, нали, положителна енергия, те обикновено откликват по същия начин положително. И това, което се случи един вид е част, който се премести в София. В началото така ме държи, имах един такъв период, в който се чувствах наистина супер яко, защото ми беше ново вълнуващо. Да, в София съм, всичко е толкова яко. И съответно заговарянето ми беше хипер лесно. Почти нямах страх от заговаряне, което беше, нали, what the fuck, как е възможно, нали? И си мислех, че това е някаква нирвана, нали? Това е отговорът на молитвите ми, просто е трябвало да се преместя в по-голям град. Но това, което се случи така, поне в последствие, това, което открих е, че всъщност постепенно се върнах пак към емоционалното състояние, което съм бил, когато бях в по-малкия град. Т.е. загубих това вълнение, загубих това приятно усещане отвътре и заговарянето на непознати пак ми стана трудно. Пак се върна на страха от заговаряне, пак отвътре се чувстваш някакво fuck this, т.е. нормализира се в главата си, губиш доброто чувство и отново заговарянето става трудно. Т.е. не е от новия град, ами по-скоро от това как ти се чувстваш относно новия град. Подобно и на други неща, между с външния вид, като си купиш някаква нова дреха и се чувстваш супер яко и си мислиш, всички ме гледат, всички ме харесват, като заговориш някакво, изучиш така една готина енергия, чувстваш се уверен, чувстваш се добре и ти си мислиш, от новата тениска е. То е всъщност това, което чувстваш заради новата тениска или в контекста, който аз говоря сега за новия град. Забравил съм го в доста приятели, които бяха, нали, същия менталитет като мен, нали, ако просто дойда тук ще бъде много по-лесно, не разбират, че то се свежда до емоционалното състояние. Тоест, ако се чувстваш добре, ще имаш успех, ако не се чувстваш добре, ще е мъка.